Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео. Както сте видяли от заглавието, ще направим едно наистина интересно предизвикателство, от което ще спечелите вие. Преди обаче да стигнем до там, имаме да направим няколко неща. А именно да направим анбоксинг на тези три кутии с мишки. Това е мишката Logitech G305 Lightspeed. То както виждате, имаме три цвята от нея, а ако разгледате и в интернет, ще намерите дори още. А нещото, което аз ще направя извън цялото това нещо като ревю, е да раздам на някой от вас една такава мишка. Като ще разберете какъв цвят ще бъде тя, след като изгледате видеото до край. А вие ако искате още подобни видеа, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега ще си хвана ето тази мишка и ще направим анбоксингът на нея, като ще трябва да разопаковам и останалите, защото те ще ми трябват за предизвикателството. За първи път виждам така опакована мишка. Мале каква е мъничка. Погледнете само. И сравнение с моята, която е G502, по-ниска е и е по-къса. Пък дизайнът ти е изключително изчистен, което ми харесва супер много. Нека видим какво ще има в кутията. Имаме опътване, стикер на Logitech, това е малка брошурка и едно бързо опътване как да свържем мишката, тъй като тя е бежична. Отваряме капачето, ето тук седи и USB-то, което с моите дебели пръсти малко трудно ще извадя. Добре, това ще бъде интересно. Освен това забелязах, че на дъното на кутията имаме и батерия, което е супер яко, няма да ви се налага да ходите до магазина за батерия. Опаля, ето я и нея. И освен това имате удължителче, в което може да си вкарате USB-то на мишката, така че да бъде по-близо до вас, а не да го сложите в компютъра, мишката ви да бъде тук и някой път да прекъсне сигнала. Аз не знам от кой продукт на Logitech, но имам същият удължител и е супер готин. Така, ето че най-накрая успях да го извадя. И веднага го поставям в USB хъба, който имам ето тук. Всъщност оказа се, че дори аз разполагам с същото USB. Интересно. Добре, все пак ще го включа, защото нямам идея дали това, което аз имам, е съвместимо с мишката. И веднага след като мушнах батерията, тук светна една малка лампичка. Освен това имате бутон за включване и изключване на мишката отдолу. Имате два странични бутона и бутон за смяна на DPI под скрола. Между другото, скрола е изключително тих. Както виждате, мишката няма някакви сложни неща по нея. Нейната цел е просто да ви бъде максимално ефективна и да не ви зарива с кабели и да си я ползвате свободно. Което става благодарение на Lightspeed технологията. Но нещо друго, което е хубаво в тази мишка, е нейният сензор, който е Hero. Така както е и моята. Този сензор е невероятно прецизен и ни позволява да ползваме мишката до 12 000 DPI. Освен това, с батерията, която ползваме в момента, би трябвало мишката да издържи до 250 часа ползване. Разбира се, ако ползвате бежична мишка, аз лично бих ви препоръчал да си вземете две зареждащи батерии и едната ви постоянно да бъде заредена, така че ако по време на игра батерията ви падне, да може да я смените максимално бързо. Това ви го казвам като идея, тъй като мишката не разполага с USB порт, което значи, че ако тази батерия падне, няма къде да включите USB директно към компютъра и да играете, а ще трябва да си намерите нова батерия. И разбира се, нещото, което предпочитат доста хора, мишката е изчистена. Има супер прост дизайн, адски удобна е, на моята ръка пасва идеално, така че аз лично няма от какво да се оплача, освен това, че няма USB порт. Сега, да отворим останалите мишки, защото ще ни трябва за предизвикателството. И разбира се, да ви кажа как ще разберете коя мишка ще има шанса да спечелите и какви ще бъдат условията. Ще играя и с трите мишки, това ще бъде супер интересно. Ще направим CSGO матч, като всеки рунд някои от хората, с които говоря, ще са включили рандъм number генератор
и всяка мишка ще отговаря на число от 1 до 3 и което число се пада ще играя с нея. Трудната част идва, когато всяка мишка ще бъде с различен DPI. Като аз вече съм си записал коя с какъв ще бъде, а именно бялата с 450 DPI, лилавата с 1000 DPI, а синята с 2000 DPI. Нямам идея какво ще стане, но предполагам ще бъде доста интересно и забавно. А как ще определим какъв цвят мишка ли ще спечелите? Ами, много е просто. С който цвят направя най-много убийства, този ще раздам. Тук, разбира се, важна роля ще играе и рандъм нъмбър генератора, който ще определя с коя да играя най-често. Условията, които ще трябва да изпълните, за да участвате, са следните. Първо, да сте абонат. Второ, да харесате това видео. Трето, да коментирате. И на четвърто място, да ме последвате в Instagram профила. След като изпълните тези условия, раздаването ще стане след като направим 450 и 1000 абоната. Това ще бъде и награда точно за това, за 450к. А ще го изтеглим на 450 и 1к. Както забелязахте, обещах, че ще има повече неща за вас и го правя. А сега трябва да извадя батериите от абсолютно всяка кутия, да ги вкарам в мишките и да се прехвърлим към CS-а. Така че ще се видим на компютъра. Трябва ми някой от вас, който има втори монитор, да си включи рандъм нъмбър генератор от 1 до 3. За да ми казва всеки рунд, кое число се е паднало и с коя мишка да играя. Аз сега ще ги наименувам. Всеки рунд, така. Да, всеки рунд. Ти въртя ли предварително? От сега направо. А, да, върти, давай за първия рунд. Двойка се падна. Ау! Нека позная, розовото. Да, ей, то пък как позна. Чай, че съм се бъркал DPI-а. Така, да си го запиша на телефона, да не се бъркам. Точно с пистолет малко трудно ще ми е. Това представяш ли да ми се падне 2000 DPI да съм със снайпер? Перфектно ще бъде, ще кликваш. Аз няма, аз ще убиеш, ти взема снайпер. Мога ли да питам защо акаунта ти бакграунда е с аниме момиченца? Защо нещо? Ай, куценката е по-е. Проти него е куценката. Айде, давайте, давайте! Е, нямам търпение. Представяш ли си, монстре, сега да се пада само мишка номер 2. Айде, момчета, мачкаме! Айде да дръжкаме, бъд! Аз имам тек най-... Не, вземи... двата пистолета, човек. Чакай, това, че DPI е бърз, не значи, че мога да спамя бързо. Е, нищо е, давам. Тук има един, дясно. Идвам. Фонтвам. Сити двама, сити двама. Бягай, бе, бягай, бе. Аааа, моля! Уантапна ме! Браво! Монстър е мишка, монстър е мишка! Едно! Едно, о, добре! За жалост едно. Аз съм ек. Гейгоше, не спирай. Е, го застреляте! Зад нас! А, долу, долу! Долу, бе! Един кю! Някъде ми взема някакъв, моля! О, чакай! Асайт е клир! Бързо! Идвам! Ама ще има някакъв със сега. Къде си? Да! Синя. Аз умирам! Аз умирам! На 13 кръв съм! Ще спася, не се притеснявай. Благодаря! Добре, тебе може. Браво! Едно убийство! Монстър е следваща мишка! Двойка! Взимай розовкото отново. Кой иска безплатен калашник? Аз. Аз няма си купувам оръжия, че ще ми е малко трудно. Всеки рунд с различен DPI, не мога да се адаптирам, човек. Вземи си просто някакви бейсик оръжия, които са мултифункционални. Точно! Ще си пази оръжията. Оцели го на малко е. Аз ще ръшам шорт. Добре. Един шорт. Не геф. Майко ми. Окей. Едно в пет ли съм, животни? Да. Малко. Изфарми ни с негеф на шорт. Да. Бъд, как ще ни изфарми всички с неге? Убих един и заложих бомбата, окей. Тройка. Това ще боли. 2000 DPI. Добре дошъл. Добре, че мишките са бежични и не съм соплел в кабели тука. Някой да ръчне лунга, аз ще почна. Аз съм с бомбата, не. Аз няма да ръчвам нищо. Добре, Васе, дай скетчотите. Питам.
Ей, този ми изгича с кушак. Му хвърлях граната, бе, брата, бе, няма да игра. Ляво, ляво, ляво. Един шорт, един шорт. Давайте, давайте, давайте. Убегу. Давай, Коце, бързо. А, долу. Един долу. Има някой зад нас. Стой, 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 фърм смок. Не скачай, не скачай. Да, нямам бомба. Добре! Не мога да повярвам на Биг глава. Двойка да се. Остаре, следващия рунд. Едно. Ох, добре. Ляво, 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 ляво! Ще те видя! То ме трона! Не те трона. Замихате. Тъй като сега съм с едно, мога да си позволя да си взема снайпер. Опа. И без това ще умреш, викаш. Аз ще бъдам с билюката, да. Това се... Три снайпера. Поставете ми, как ти снайпер, бе? Това се е чалендж за тебе. Застани на мида и ако не направиш нито един кил, свичаш на 3. Да, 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 да. Никакъв такъв чалендж. Фокс не съм. Абе, що минавате пред мен, да ще ви гръмна? Един мидъл. Минус мидъл. Някой да гледа лунга. Зад вас, зад вас, зад вас, зад вас! Помощ? Един няма 5 помърти с тем. Лунг, още никой не идва. Има ВП тук, има ВП! Къде, къде, къде? Лунг. Къде ВП? Ого. Брат, ви сте реакции! А! Лош. Давай, ходи, раземеш бомбата и ходи на Б! Смени оръжие, вземи МК за теб! За теб има МК! За теб има МК, ходи на Б бързо! Абе, спокойно е! Аз съм бъйстрано! Васе, искам да познаеш кое е следващото. Три! Да. Ау. Късмет. Майко мила, лошо ми е. Yeah, ми... Ръшвайте, ръшвайте, ръшвайте! И двамата ги убих, давайте! Има един сити, има един. Направих убийство! А, то ми изкара къл. Монстър е следващ рунд, то го спечелихме. Два! Ето го бе, ето го бе! Мале как се беше скрил! А! Има! Умрях! Давай бе! Монстър е мишка. Две. Ай го пак! Той е пита. Добре. Последен цинга 46. Абе, нали беше пита? Оставете го! Оставете ми го бе! Абе брат, искам да направя едно убийство бе! Двойка Васе. А, един тибейс зад нас. Но... Помощ час малко трудно ще го целя. Я ми го остави! Иде. Окей. Okay. О! Брат, тъмно ще да съм уметна гранатка, като бял човек. Ма то на бълг последа. И аз съм тука. Къде е? Ей, наби ми каска, брат, на 40 кръпе! 38 даже, браво! Двойка. Мале, не мога да повярвам, че ще спечелиме такава игра, аз съм почти безполезен. What the? Е, те ме ръщнаха! Ей, тъмън бях на главата му, човек! Мишка? Още една тройка. Стига де, брат! Окей. Да, се измия за мене. Ох! Те ма снайперират. О, брат, с тройката направих 2 кила! И то си успи! Ехе, няма как. Тройка още една. Стига бе! Аз нямам пари. Коцак, ще бъдеш ли добър човек? Не ми дай АВП. Аре, брат! Леле, не! Не мога да ви убият такава лъжко! Няма! То не мога да си прицеля мишката. Много скопна, ще го много скопна. Да, аре, много скопна. Ето го. Добър ноу скоп. Добре, че беше, Алекс.
GG. Ух, не мога да повярвам, че спечелихме с това предизвикателство. Аз бях безполезен. Освен че матчът беше интересен и бях наполовина безполезен, защото смяната на постоянния DPI направо ме съсипа. Успях да спечеля този 5250 Sand Dune. А мишката, която вие ще може да спечелите, се оказва синята, тъй като с нея направих най-много убийства. Не мога да повярвам, с 2000 DPI успях да направя най-много убийства. Но както казах в началото, тук важна роля ще има Random Number генератора, защото най-много се падаше тя. Бялата се падна само един път или два пъти, а с нея беше най-лесно, какво да коментирам. С лилавата също се падаше доста често, но просто нямах късмет. Така че, ако желаете да спечелите тази мишка, отново напомним какви са условията, да сте абонат, да харесате видеото, да го коментирате и да последвате профилът ми в Instagram. Освен това, вчера качих едно стори, на което бях хванал едната кутия на мишката и бях написал, че днес ще има раздаване, да познаете на какво. И не мога да повярвам, но първият човек, който коментира, позна, че ще раздам мишка. Надявам се видеото да ви е харесало и да искате още подобни интересни ревюта с предизвикателства. Ако е така, разбира се, може да напишете коментар, който коментар също ще ви даде и участие в раздаването с мнение за този тип ревюта и дали искате още. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.